„Булгаргаз“. Дружеството продължава да изпраща всеки ден заявки за количества газ до „Газпром“ и въпреки това все още няма отговор на желанието на служебния кабинет да води разговори в рамките на договора с руската компания. Безспорно тези теми влияят в голяма степен на предизборната кампания. Обсъждаме ги и днес. Вижте кои са гостите. Защо „Има такъв народ“ поиска референдум за президентска република? Гост в студиото – заместник-председателят на партията Тошко Йорданов. И още – сигурността на парламентарния вот и машинното гласуване. Какви мерки ще вземе държавата? Разговор с Благовест Кирилов, заместник-министър на електронното управление. Тошко Йорданов, заместник-председател на „Има такъв народ“, вече в студиото. Здравейте и добре дошъл, господин Йорданов. Чака се отговор от „Газпром“. Между другото, от вчера го чака служебното правителство. По тяхна покана да се седне на масата за преговори за руските доставки. Какво мисли „Има такъв народ“? Трябва ли да се водят тези разговори? Вижте, това е ангажимент в момента на служебния кабинет да се справя с ситуацията, в която попадна. Но има една, как да кажа, истината е много простичка, можеше да не се стига до тук. Защото когато България реши като лоялен партньор на Европейски съюз да спазва санкциите, това беше правилно. След това обаче се оказа, че има механизъм, по който държави от Европейския съюз, които са лидери в Европейския съюз, като речем Германия или Италия или Гърция, намериха вариант, без да нарушават санкциите, да продължат да работят с „Газпром“ по договорите, по които имат, и да нямат спрени доставки. Ваш беше енергийният министър. Точно така, точно така. И тогава енергийният министър, който е от „Има такъв народ“, е провел няколко разговора с Асен Василев и с Кирил Петков, България да постъпи по същия начин. Тогава проблемът се нарича Асен Василев, който еднолично е спрял това нещо да се случи. Ако това се беше случило, ако България беше минала на същата схема, по която, пак ще кажа, работят Германия, Гърция, Италия, все държави от Европейския съюз, наши партньори и в НАТО, и в Европейския съюз, ние поне до края на тази година щяхме да получаваме газ от „Газпром“ по цените, по които не е бил договор. Вие и нямаше да има го такова увеличение. Вие в момента знаете ли има последствия и се справят както могат. Вие знаехте ли за това в „Има такъв народ“? Вие бяхте ли уведомен от господин Александър Николов, че той е бил притиснат да вземе такова решение? Да, водил съм разговор с господин Николов. Съвсем логично, при положение, че спряха доставките на газ за България, логично беше се поинтересуваме какво става и колко мога да издържи България. Тогава той ми каза около 2 седмици. След това нещата ще станат скъпи. И знам, че водеха такива разговори, водили са, и Асен Василев еднолично ги е спрял. Добре, защо си мълчахте тогава, господин Защото Йорданов? Бяхме коалиционни партньори, колежки. За съжаление, когато си коалиционен партньор с ПП-тата, имаш два варианта за избор. Единият вариант е, когато постъпят така еднолично, да си замълчиш. Защото когато кажеш, че е неправилно, репликата беше: вие подкрепите ГЕРБ и ДПС. И когато ние сме казвали, че нещо е неправилно, те казаха: вие подкрепите ГЕРБ и ДПС. Интересите на България не са ли на първо място, господин? Разбира се, че са на първо място. Господин министъра на енергетиката смяташе, че ще в поставената ситуация като коалиционни партньори той ще направи всичко възможно и той не допусна да има дупка. Но ние тогава нямаше как и да искаме, не можеше да спрем това, защото министър-председателят се казва Кирил Петков, а финансовия министър, който контролира паричните потоци, се казва Асен Василев. И някои решения се взеха еднолично от тях, и сега, за това, че цената на газа е такава, хората и бизнеса да отидат при тях. Или да попитат защо тогава отказах. В момента се справяме с последствия. А ако те не бяха постъпили по този начин, нито щеше да има посредници, от които да купуваме същия руски газ за 30% повече, нито щеше да се налага да се чуди как, къде се търсят слотове за регасификация на втечнен газ, на едни митични доставки, нито щяхме да имаме газ на същата цена до края на годината. Да, пак щеше да има проблем. Трябваше, може би, да се водят или да не се водят някакви преговори с „Газпром“ от тук нататък. Но положението нямаше да е толкова трагично. Щяхме да имаме един буфер от 6 месеца, в който може спокойно да се търси алтернативна доставка. Сега не ме разбирайте неправилно, че предишното управление на ГЕРБ се е справило добре. Напротив, издънката с азерския газ е изцяло на ГЕРБ. Изцяло на предишното ръководство на „Булгаргаз“, защото офертата е била наистина добра, те се отказали. След това Александър Николов направи всичко възможно,
за да може да получаваме азерски газ и той наистина в една малка част е на цената, която е много, много по-ниска. Следващата част не е толкова ниска, но в крайна сметка азерите казаха тогава да си бяхте приели офертата. Слушам ви внимателно и се опитвам да разбера как, когато виждаш, че едно действие е неправилно, си мълчиш в интерес на коалиционното споразумение, знаеки, че след време ще се стигне до ситуация, която описвате сега. В интерес на истината се надявахме се да намерим, според господин Николов и разговорите, които се водихме, надявахме се, че в рамките на месец и нещо здравия разум ще дойде при ПП-тата и по-специално при Асен Василев и ще може да се направи необходимото, за да се случи, защото то може да се случи и след месец. Нали, един месец се вижда, че нещата не стават. Имаме пример на други европейски държави, които са намерили механизъм да работят с Газпром. И се надявахме, че същото се случи. То не се случи и след това знаете, че дойде проблема Македония и всичко отиде. Докато бяхте коалиционни партньори, предлагахте ли да се възобновят или да започнат разговори с Газпром, за да могат да се възобновят доставките? Трябва да питате министъра на енергетиката. Това, което аз знам от него е, че той е вородил разговор с Сен Василев да се разплащаме с Газпром по същия механизъм, по който се разплащат германци, французи и гърци. Това знам. Оттам нататък дали са водили разговори при условията, които общо взето насилствено предлага Газпром, няма много логика да се водят разговори, освен ако човек няма алтернатива някаква. Ние алтернатива няма и могахме да постъпим, пак казвам, като останете европейски държави. Щяхме да имаме достатъчно голям буфер да търсим алтернативни доставки. Разберете ме, тук проблема до голяма степен в България е, че има монопол на този газов пазар. С Булгаргаз. Няма други играчи на пазара. Добре, а сега? Тоест трябва да има либерализация на газовия пазар. Сега това как е трябва да се действа? Как трябва да действа служебното правителство? Това е проблем на служебното правителство. Аз не съм енергиен експерт. Така служебното е. Правителство е така, че не тук мога да говоря от името на... Тук става въпрос за генерални решения. Генерално служебното правителство трябва да намери вариант да се измъкне и да осигури достатъчни количества газ на поносима цена. Това трябва да направи. Как ще го направи, не знам. Тоест да седне това на масата на преговори с Газпром и да водят разговори. Не съм казал това, как ще трябва да намери вариант да достави газ на поносима цена. Добре, и на фона на всичките тези проблеми, вие поставихте на масата един друг въпрос. Президентска република. Защо в този момент повдигате тази тема? Защото, ако внимателно сте следяли изказването на господин Трифонов, то там е казано много простичко с три изречения. Видяхме наистина политическата система отвътре. Видяхме, че наистина вътре е пълно с болни амбиции за власт, с лицемерие и лъжи. И всъщност ние имаме системен проблем в политическото устройство на държавата. Такова каквото е то в момента, възпроизвежда такива хора, такива политически лидери и такива партии. И това е болно общество в момента българското. И е факт, че за една година има три парламента, сега ще има четвърти за година и половина. Видимо има политическа безпътица. Подобно нещо се е случвало в българската история, тогава завърши с военен преврат 34-та година. Определено смяната на, поне според нас, искаме да попитаме българите дали според тях всъщност преминаването към президентска форма на управление не е по-добро. Те да решат, българския народ. Защото Франция е президентска република. Франция няма тези проблеми, които има ние. Има приемственост сред управляващите. При нас на 3 месеца за каква приемственост можем да говорим? Познавайки политическото общество и давайки за пример Франция, защо не дадете пример, например, с Латинска Америка? Там също а защо да не дам пример с Северна Америка, с Съединените Американски щати? Там президентската република, още как да кажа, с по-силно изявени правомощия на президента. Защо трябва да гледате в Латинска Америка? Защото ние се намираме система. В Европа. Много по-простичко е. Ние сме в Европа. Ние споделяме като държава и като народ европейските ценности. Логично е да дам пример с Франция, а не с Латинска Америка. Ако се намираме в Африка или в Латинска Америка, може би тогава този ваш въпрос ще да има логика. Коя но ние точно... сме в Европейски съюз, няма как се сравняваме с Латинска Америка. Господин Йорданов, коя точно от характеристиките на президентската република ви кара да вярвате, че това ще е успешна формула за управление? Увеличените правомощия на държавния глава или неговото почти еднолично решение при избора на кабинет и на премиер? В президентската форма на управление има нещо, което няма варианта, в който сме в момента в парламентарна демокрация. Това е ясна отговорност. Кой носи ясната отговорност за взимането на решение? В момента наистина има колективна безотговорност. И парламента, и правителството се крият зад колективна безотговорност. Много често се оправдават и с други, както виждате.
И няма ясно носене на отговорност. Иначе ще е ясно кой е взел правилното или грешното решение и хората на едни демократични избори могат да вземат друго решение. Ясно носене на отговорност. Да, в момента няма ясно носене на отговорност. И избор на кабинет и на премиер. Нещо като непрекъснато служебно правителство. Не, това е изключително грешен пример. И ще ви кажа защо. Да речем, ако е формата на управление президентска, каквато е във Франция, там да, президента посочва министър-председателя, той се съставя кабинет, но този кабинет се гласува в парламента. Така че това е много далеч от служебен кабинет. Служебният кабинет, колежки, не се гласува от парламента. Така че такъв пример е изключително неточен. В другия вариант, в по-силни правомощия на президента, тогава гласуваш за президент и ти ясно гласуваш за него със съзнанието, че той е като министър-председател, защото той съставя кабинет. Тоест хората с мажоритарен избор и ясно заявен му делегират тези правомощия. И тук пак не ви е точен пример със служебния кабинет. Добре. Когато има назначен един премиер, той си избрал кабинет и е гласуван от парламента, каква е вашата визия? Парламента може ли да гласува вот на недоверие на този кабинет? Вижте, в една президентска република това е почти невъзможно. Първо е почти невъзможно. Второ е възможно. И трето, има стабилност, някаква политическа стабилност и спокойствие на съответния кабинет да взима решения и да се носи отговорността за тях. Както и може да бъде контролиран и от парламента, и от президента. В другия вариант, пак е ясно кой взима решенията, пак има известен период на политическо спокойствие за взимане на решенията, защото се върнем какво се случи сега в този парламент, който се разпадна. Спомнете си, че почти всички журналисти въртяха мантрата по-добре е да има правителство, отколкото да има нови избори, защото има нужда от политическа стабилност. Ето. Така, президентската форма на управление... Така говореха и хората така е, навън, да, и хората на улицата, така, на площада, в магазините точно така, и навсякъде. Точно така, точно така. Не в една форма на президентска република, била тя по-мека или по-ясно изявена, имате много по-голяма политическа стабилност. Ако има една здрава политическа система, може да има и друга политическа стабилност, без да се промени вижте, формата на управление. Вижте, водещите економически и политически държави определено не са във варианта, в който сме ние. Включително в Европа. Ето ви Франция. Единствената ядрена сила в Европа, пак ви кажа, дайте сравняваме с Европейския съюз, с държавите Европейски съюз, защото ние сме там. И президента Желев, първият демократично избран президент на България, беше на същото мнение. Той, да речем, беше привърженик на формата на така наречената полупрезидентска република или, разговорно казано, или варианта, който е в Франция. Искането за референдум не е ли вашия, как да кажа, хитър ход да спечелите малко повече гласове, използвайки именно тези привърженици, които гласуваха за президента Радев и го подкрепиха и сега, виждайки в негово лице, един силен държавен глава, който ще е начало на тази президентска република. Това, което казахте, са страховете на политическите ни противници, на които им се иска има такъв народ като партия да не съществува. Не. Ние от 2016-та, всъщност доста по-отрано, застъпваме тезата за пряката демокрация, че хората трябва да се питат на референдуми по много повече въпроси, че прага трябва да бъде смъкнат и че в крайна сметка по този начин обществото се учи на отговорност, а и държавата са хората, избирателите. Не са шепа политици, които смятат, че са по-умни. Нищо грешно, нищо неправилно няма в това да се питат хората пряко. Особено по такива въпроси. Защото в крайна сметка, ако българският народ предпочита президентска република, шепа политически тунияци ли са тези, които ще кажат, че те са по-умните и не трябва да е така? Защо поставихте този въпрос преди предсрочния вот на 2 октомври? Сега ли му е времето? Просто сега го видяхме отвътре. Вижте, много е простичко. Ние за първи път го видяхме отвътре. Отстрани, като сме били журналисти, сме виждали, че нещата не вървят и предложихме мажоритарен избор на депутатите, за да има поне някаква отговорност. Знаете какво се случи с референдума, знаете воя на същите тези политически партии, които в момента пищят срещу новата идея за референдум. Те са едни и същи. Те са вияли в този идеален модел, да ви кажа. Този модел е идеален за политическото неяство. Влизаш, стоиш 4 години, вътре няма значение. Там вече си безпринципен колкото искаш, защото коалиция между БСП и ДБ е всичко друго, но не е принцип. ДБ искаха БСП да бъде забранена до преди година и нещо.
в момента са гушнали като сиямски близнаци. Това е отвратително. Видяхме сега обаче, ако влезете в парламента, вие влизате в същата конфигурация. Да, влизам в какъв смисъл влизам в същата конфигурация? В същата конфигурация, с същите партии, да, почти така е, в парламента. Така е. И ние за това заявихме ясно, че в следващия парламент ще бъдем гарант за реализация на референдум и ако хората вземат друго решение, то в крайна сметка да се реализира. Само ако влезете в парламента ли ще правите референдум? Не. Разбира се, че не. Просто отвътре човек може да упражнява, т.е. една политическа партия може да упражнява някакво по-голям контрол. Плюс това ние двамата не знаем как ще свърши избори. Добре, как да ние си ви знаем, представим? Как да си ви представим, например, в опозиция и организирайки референдум, кога, между другото, кога едното ще го направите няма този връзка с другото, референдум? Да ви кажа. Организацията на референдум няма връзка с това дали сме опозиция управляващи. Ние съвсем теоретично може да сме в коалиция управляващи. С кого? Определено не с ГЕРБ и ДПС. Така че остават тези бившите ни коалиционни партньори. Демократична логично България, е, логи, да, продължаваме логично. Промяната, БСП. И БСП, да, това е логиката. Допускате нова такава коалиция? Не, аз казвам само, че с тях би могло да се работи, защото специално с, говоря за заявени публично цели, не какво им стои в главите отзад, публично тези партии заявяват неща, които сме заявявали и ние отпреди това. Тоест, ние имаме общи, как да кажа, генерални цели. Вие обаче поставихте едни условия. Асен Василев, Кирил Петков да не са премиери. Асен Василев премиер. И Кирил Петков са вредни, да ви кажа. Само, че тук в нашото студио стана ясно, че един от двамата би бил премиер, ако продължаваме промяната, спечели изборите. Би бил премиер, ако какво? Ако спечели изборите, като как са 121 човека, само тогава мога да кажа, че ще бъде премиер. Пак ще влезете в същата конфигурация, да, господин Йорданов. Да, конфигурация, Асен Василев и Кирил Петков няма да са премиери, така да ви го кажа, защото те са вредни. И в случая, виждате ли, вие, може ли но... да довърши? Добре, да. Това е наше мнение, защото сме го видяли отвътре. Аз някак си имам малко повече информация, какво правиха Кирил и Асен вътре и какви, ето ви, последствията с газа. Цените са скъпи в момента, благодарение на Асен Василев. Това е истината. А сега, що се отнася до как би могла да се сформира подобна коалиция и кой какво иска, извиняйте, майто, че става една бъдеща такава теоретична коалиция, и аз като американците да правя така, че те нали си близки с тези, става заложник на политическо его на двама човека. Те не могат да поставят целите на партията си или целите на държавата на първо място, те поставят себе си на първо място. Това е все едно ние да заявим, ако господин Трифонов не е министър или министър-председател, ние няма влезем в никаква коалиция. Ма чакайте, има и други лидери на партии, които не са направили крачка назад. Нито Бойко Борисов е направил крачка назад, нито Корнелия Нинова е направила крачка назад. Са председателите на Демократична България също. Всъщност, никой до момента не е направил крачка назад. Какво значи крачка назад? Бойко Борисов, министър-председател, ще е ужас. Не, искам да кажа, Корнелия крачка Нинова, назад... Тя не може да я прикачите към това, защото тя не може да се представи да не е министър, когато ставаха разговорите за третия мандат в миналия парламент. От Демократична България никога не се изявявали желание да вадят министър-председател. Аз не говоря за премиерство, говоря за управление на политическа партия, управление на коалиция. Аз не говоря, вижте, политическа. Аз не съм казал Кирил Петков и Асен Василев да не бъдат лидери на Продължаваме промяната. Сте ме чули да кажа такова нещо? Това се е работа на тяхната партия. Всеки един политически лидер си е негов проблем с неговата партия, дали ще е политически лидер на тая партия или не. Мен това не ме засяга. Аз не съм този, който ще дава акъл на другите партии, които да са им лидерите. Аз говорих за министър-председател. Добре, разбрах ви сега ясно. Не казахте кога започвате действията по този референдум? Има няколко технически неща, които трябва да се направят. И в момента, в който се направят, знаете, че достатъчно ясно ще стане, че ще се случи. Както знаете, ние един референдум имаме зад гърба си, пред това успешен. Сега факт е, че политическата класа тогава ската 12 000 гласа и ние си ги намерихме после в съда, като отваряхме секциите, но както и да е. Но ние имаме опит, знаем как се прави и ако хората го пожелаят да се случи, то ще се случи. Добре, очакваме да обявите следващите си действия. Благодаря ви за това гостуване в нашето предаване. Тошко Йорданов, заместник-председател на Има такъв народ. Продължаваме след кратко прекъсване. За машинния вот и готовността, за него ще говорим сега. Тук е Благовест Кирилов, заместник-министър на електронното управление. Здравейте и добре дошъл, господин Кирилов. Здравейте. Готови ли са машините за гласуване? Процесът за удостоверяване на машините за гласуване е в ход. Това, което Министерството на електронното управление гарантира, е всъщност сигурността на машините за гласуване,
като очакваме от ЦИК да се направи така нареченото удостоверено изграждане на изходния код, който да бъде зареден в машините и ние след това заедно с Българския институт по метрология и Българския институт по стандартизация да удостоверим, че целият комплект машина и софтуер отговаря на техническите изисквания. Демократична България поиска партиите да имат достъп до този изходен код, за който говорите сега. Това е малко имагинарно понятие, защото не всички от нашите зрители знаят за какво става дума, може би само IT-специалистите, но те имаха съмнение в начина, по който работят машините. Разбира се, съда отмени тяхната жалба, това трябва да кажем за нашите зрители. Но кажете ни, кой има достъп до този код? Изходният код се предоставя от ЦИК на институциите, които са свързани с удостоверяването на машините, т.е. Министерството на електронното управление, отново Българския институт по метрология, Българския институт по стандартизация. Така че да удостоверим, че всъщност този софтуер отговаря на всичките изисквания за вота. Същевременно, ако ЦИК реши, може да предостави достъп до изходния код и на представители, както на политическите партии, неправителствени организации и други. Добре, кажете, изброихте доста институции, които имат достъп до този код. Може ли неоторизирано лице да има достъп така, че да повлияе, например, на изборния резултат? Не. Достъпът, т.е. контрола до достъпа до кода е ясно регламентиран. Това се случва в защитена среда, първо. Второ, всъщност това, което ние удостоверяваме накрая, е, че този код, който имаме, е същият на всички машини и той няма как да бъде изменен, така че да промени вота. Добре. Знае ли се броят на хората, които имат достъп до този код? Ясен ли е? Има списъци с достъп, да. И това са хора, които са проверени и не могат по никакъв начин да повлияят. Разпитвам ви така, защото има наистина много съмнения. Чуват се и от политически партии, и от граждански организации, че е възможно да има манипулации. Само да допълна, че всъщност достъпът до кода, т.е. да го виждаме, не означава, че можем да го променим и не означава, че можем да го заредим в машината. Така че това са отделни действия. И трябва да сме ясно и с това. Добре, проверка ще правите ли и кога на машините за гласуване? Необходима ли е? Колко време преди изборите? От наша страна сме готови за проверката. Всъщност, днес систематизирахме резултатите от общественото обсъждане на методиката за проверката. Интересното и за първи път ще споделя пред вас всъщност, че приехме всички предложения, които са свързани с методиката, които бяха дадени в рамките на общественото обсъждане. Имаше и такива, които не са свързани директно с методиката, но с изборния процес, които ще предоставим на ЦИК, защото целим максимална прозрачност и отвореност на процеса, на всяка стъпка от него. Това, което следва е, всъщност ЦИК трябва да изградат финалната версия на софтуера, да се предостави за удостоверяване, след което вече да се затвори машината с готовия софтуер, който вече да се инсталира на всичките останали машини, да се подготвят за вота. Съгласно изборния кодекс имаме 20 работни дни за тази проверка. Разбира се, ще се постараем да сме по-бързи, по-експедитивни, но отново повтарям, ще сме прозрачни на всяка стъпка от процеса, така че да има прозрачност в това, което се случва. Казахте, че днес е имало предложения, с които сте се съобразили. Неправителствени организации, партии или кой имаше интерес и кой се яви на това обществено обсъждане? В петък направихме публично обществено обсъждане, което беше завършика съобразно на общественото обсъждане. Всъщност явиха се както представители на политически партии, така и на граждански организации, както и граждани сами по себе си, които всъщност се интересуват от процеса, прегледали са методиката и дават своите идеи. По-голяма част от тях всъщност целят с повече прозрачност, т.е. да поясним какво точно означава това, което правим в тази стъпка, така че да е ясно за всеки един, който се запознае с методиката, че това извършва конкретно действие, което гарантира сигурността на машината. Добре, казвате, че ще направите тази проверка, ще затворите системата и тя ще остане затворена и защитена къде физически? Самото изграждане се извършва в среда, предоставена от Министерството на електронното управление. То се извършва от ЦИК и от названи от ЦИК лица, експерти и изпълнители. Съответно, след като това се случи, заключим ли веднъж софтуера, той получава така нареченият хеш, т.е. уникален код, който е само за тази версия на софтуера. Всичките
копия на този софтуер вече трябва да бъдат с този код. Тоест, всяка една машина трябва да получи копия с този код. Питам ви, защото машините се намират в частен склад. Това установи ЦИК съвсем наскоро и каза, че няма време да се преместят в склад, който е нает от държавните органи. Това означава ли, че трябва да се усили, когато вие удостоверите този код, този уникален номер, за който казвате, ще трябва ли да се усили охраната на това физическо място, където се намират машините? И в момента охраната на склада се извършва от жандармерията, като всъщност има постоянен контрол на достъпа в периметъра. Също така се контролира кой какво внася и изнася в този склад, т.е. контрола си е на лице. Така че има контрол, който всъщност гарантира сигурността на машините в склада. Много интересен е въпросът с флаш паметите или така познатите на всички нас флашки, които носят информацията, която се сваля от машините в края на изборния ден. Все по същия начин, както на минали избори, или ще се осъществява преноса на тези данни? Има леки модификации, нека да речем актуализации на начина, тъй като спрямо, да речем, изборите през април миналата година има актуализация, която да прави по-ефективно, всъщност по-ефективен пренос на данни, но като цяло процесът е същия, с просто промени за по-голяма ефективност. Питам ви така за тези флашки, защото при едни от по-предишни избори Михаил Константинов ни разказа тук в нашето предаване, че 5 от флашките на един от изборите са се загубили. Просто не са стигнали до информационно обслужване. Каква е гаранцията, че сега 5 или повече от 5 флашки няма да имат същата съдба? На първо място, флашките, всяка машина не е само с една флашка, всъщност две. Като едната отива в информационно обслужване, другата в ЦИК. Така че шанса да се изгубят и двете е много по-нисък. Отделно от това, всъщност самия изборен процес гарантира транспортирането както на резултатите и протоколите от изборите, така и на самите машини. Така че от тази гледна точка също така е гарантирана целостта и на флашките. Няма да има време за електронно гласуване сега и в този смисъл, в който то е в други държави, но кога ще е възможно това? Разработвате ли такива модели и кога ще можем да гласуваме електронно? Особено за тези, които живеят в чужбина, може би това е много важно. В момента сме на последна фаза от реализация на проект за дистанционно електронно гласуване, който всъщност е пилотен проект по европейска програма, с който се цели да се тества какво може да се прави, как да се прави, какви са ползите, рисковете от дистанционно електронно гласуване. Това, което предстои, да се възложи обществена поръчка и в рамките на 8 месеца да се изгради функционалността, след което по решение на ЦИК да се използва пилотно в следващи избори. На практика какво означава електронното гласуване? Стоиш си вкъщи, седнал си на компютъра, получаваш необходимите документи и гласуваш, така ли? Идентифицираш се. Да. Необходима е идентификация. Т.е. за всяко действие е необходимо едностранно, еднозначно да може да идентифицираме гражданина, който ще извърши действието, след което той може да гласува. Обществената поръчка, служебния кабинет ли ще я обяви или това ще бъде работа на редовен кабинет? Зависи как се справим с времето. Има и дадени срокове по европейските оперативни програми, така че надявам се час по-скоро да може да се пристъпи към обществена поръчка, тъй като смятам, че това е важен проект, който трябва да се реализира и трябва да спазим и сроковете. Добре, благодаря ви за участието. Ще следим вашата работа. Тя е особено важна и много интересна по време на самите избори. Благовест Кирилов, заместник министър на електронното управление в Още от деня. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.